Здравейте, приятели! Какво си имаме днес в нашия сервиз? Адаптивни амортисьори от Mercedes S-класа, последно поколение, W223. Това е задния, той се вижда, че е по-дълъг, това е предният. Какво е интересното, което наблюдаваме при тези автомобили? Интересното и малко неприятното, бих казал, е, че бързо протичат амортисьорите, при което при сравнително нисък пробег и относително млади автомобили, да го наречем така, има проблеми с окачването. Преден амортисьор, заден амортисьор, почти в повече случаи протичат, при което прецакват възглавницата. Предния даже се е случило следното нещо, амортисьора протича, възглавницата е пред гърмеж, пред повреда, минавайки през дупка, възглавницата гърми, колата спада и то по време на удар, при което даже чупи част от възглавницата вътре. Ще ви покажем как притропва. Ще ги разглобим, ще ги сложим на стенда и ще ви покажем как ги оправяме ние. Интересното в случая при предния амортисьор е, че газовата камера, която е тук, е изключително малка, изключително къса и ремонта на този амортисьор е доста труден. Понеже знаем, че в момента на видеото се вижда голяма мръсотия, но това не е място, където разглобяваме амортисьорите. Мръсно е, защото винаги има мръсотия по тях и масло. Просто да ви покажа, отваряйки възглавницата от амортисьора, какво ще изтече. Само, че тя се заинат и... Да е стига! При почти всички 223 е това случая. Пускаме първоначален динамометричен тест, за да видим как се държи този изтекъл амортисьор. Очакванията са за ужасна графика. Ето, то се вижда вече, че има проблем. Няма да го пускам с напрежение и без напрежение, защото е много зле и просто няма смисъл. След ремонта вече ще покажем как действа системата за втвърдяване и омекотяване на амортисьора. Ето го, преминаваме към отварянето му и същинският ремонт. Накратко и за възглавницата, въпреки че не е нещо, кой знае колко е интересно. При по-модерните коли, почти при всички така нови автомобили, горната конзола на въздушната възглавница вече е пластмасова. Тук е съчетание от метал, метална плоча и пластмаса, към която е защипана гумата заедно с алуминиевият кожух. Ето е тук гумата, която с времето се износва. Та, ако някога ви предложат уж такава възглавница, която да е метална, защото са пуснали на пазара aftermarket възглавници, които са метални, не пластмасови, значи не е оригинална. При ремонта трябва да се сменяват и тампона, който е отгоре, защото иначе ще притропва, както и ето, трябва да се внимава за това тази пластмасова капачка, която вътре се чупи и когато се натруши на малки парчета, парчетата повреждат гумата. При ремонта на възглавници, ремонтирани при нас, винаги използваме качествена гума, която се произвежда единствено за нас, с наше лого, това да се знае, за да може да следим качеството на ремонтираните от нас продукти. И разбира се, процесът на пресоване към пластмасова чашка е изключително прецизен. С нашата Uniflex преса, която сме ви показвали в други видеа, разбира се, можем да я пресоваме без никакви проблеми. И по този начин да имаме хем сигурна
хем сигурна, сигурен монтаж на възглавницата, хем няма да се притесняваме, че може да спукаме или счупиме пластмасовата чашка. Така, ето една голяма бъркотия от отворени амортисьори. Предния, задния и стеблото с работното бутало. Едното и другото. Какви са главните проблеми на амортисьорите? Почти при всички такива амортисьори проблема е в масеният семеринг, който протича. Видяхме преди малко на видеото как маслото е изтекло. За да не се случва това нещо, използваме наш вид, нов вид, подобрен вид, с подобрен дизайн водач с сменяем маслен семеринг. А именно това нещо, което водача не е алуминиев, не, пак повтарям, не е алуминиев, той е почти вечен. И масленото уплътнение, масленият семеринг се сменява. Това е много, много, много по-добро решение, защото в бъдеще, ако случайно има някакъв проблем, амортисьора ще стане обслужваем и можем само да сменим от масленото уплътнение и отново да кара години. Отделно имаме много по-добър прахоловител или втори семеринг, който ще защитава отгоре. Амортисьори няма да попадат никакви буклуци. От долната страна на амортисьора, където е газовата камера, имаме ето това нещо. Това е сепаратора, който дели гъста, азота, от маслото. Когато се износи този опръстен, гъста минава в маслото. Маслото става под формата на пяна и амортисьорът спира да работи както трябва. Понеже всичко е капсуловано и не може да се сменят, ние преправяме амортисьорите така, че да могат да бъдат сменени. След като ги сменим и затворим надежно, ние ги газифицираме до нужното налягане, сменяме масленото уплътнение, сервизираме и соленоидите. Това е соленоида, който управлява твърдостта, ето тук седи, твърдостта е така седи, и компютър управлява твърдостта на амортисьора посредством електрическо управление на тази част. Та това е, правим това видео, за да видите, че всичко е подобрено след ремонта, колкото и абсурдно или смешно да звучи. Отстраняваме заводско заложените дефекти, защото, признайте си, не е нормално или не е окей да имате премиум автомобил, който след 2-3 години да му протечат по този брутален начин амортисьорите. Минавайки през нас, тези амортисьори няма да течат с години и, пак казвам, ще бъдат обслужваеми, което е много екологично решение и много стабилно решение за вашия джоб. След като съберем амортисьора, ще ви покажем как работи на стенда, каква му е работната графика и как работи системата за управление на твърдостта и всички адаптивни функции след нашата намеса. Пускаме финален динамометричен тест на амортисьора след ремонта, за да ви покажем как работи. В началото на клипа видяхте каква му е работната характеристика и колко беше зле. Сега вече ще видите тук какво съпротивление прави и как е. След като мине автоматичният тест, ще пуснем един ръчен тест, на който да ви покажем как след нашият ремонт абсолютно безупречно работи системата за втвърдяване и омекотяване на амортисьора. В случая го тестваме на твърд режим, на спорт, така да се каже. Ето, пускаме го, например, на тази скорост. Виждаме какво съпротивление прави при сгъване и разгъване. И започваме да променяме характеристиката, да го омекотяваме. Какво в случая искам да ви покажа? Променяйки нещата, в момента променяме твърдостта само на ребаунд.
Това е така, защото сме приложили електрически ток само към единия соленоид. Нарочно го направихме това нещо, за да покажем, че един соленоид управлява твърдостта на амортисьора в едната посока, другия в другата. И разбира се, погледнете колко пъти може да се промени. От 24 кг съпротивление до 330. Изключително широк диапазон. Изключително голям диапазон на адаптивните функции на промяната на съпротивлението. Сега ще го съберем с вече готовата възглавница и е готов да пътува към клиента. Ето го и готов амортисьора с въздушната възглавница, събрани. Както вече казахме, въздушната възглавница е отремонтирана също, защото беше в изключително лошо състояние. Всъщност беше спукана с пръстен къвто трябва, с нашия вид гума, който ви показахме, с нашето лого. Сложили сме гаранционните стикери, брандирали сме го, тествали сме го и отива обратно на автомобила, за да работи безупречно, както заслужава всеки наш клиент. Довиждане, благодарим ви, че ни отделихте време и до нови срещи!